Те ли нещо притесни да каже къде ме караш? Не, въобще не споменава. А за какво си говорихте, докато я возеше на колелото? За нищо. То беше отзад на седалката. На колелото отзад на седалката. Но ти вече имаше план. Имаше ли план вече да правиш нещо с нея? Плана той беше само малко да такова ми това е. Къде е закарана? Колко километра от Нови пазар? Ами долу горе на километър и половина-два от Нови пазар. Мястото, как да го пише, просто тръстика имаше засеяна и река вървеше, една малка рекичка вървеше там. И там реши да спреш? Да, там спрях. Вече си беше намислил какво ще й правиш? Еми да. Спирате колелото? Да. И какво й казваш на Деница? Ами, накарах да слезна, оставях колелото и накарах да се събуи гащичките. Тя сама ли ги събу? Да. Сигурен си? Абсолютно. Ти как и каза, събуй си гащичките? Тя е младо, тя е момиче, която вече разбира. Тя не е на 3, тя е на 6-7 години. Тя с... На 7, нямаш пълни 7, ама 7 вече почти беше, да. И след нея друго, аз не мога да свърша тази работа, както ще свърша с жена, защото това е малко. Не мога да направя тази работа. Просто направих ръчно. Тя пищеше ли, викаше ли? Какво ти говореше тя през това време, докато виждаше, че ти си правиш? Сега може да не ми вярвате, обаче заплака, не е плакан, само казва, ще кажа на татко, той има пушка, ще да разстреля, такива работи. Но не е плакал така да такова, защото аз не съм го насилвал иначе да правя нещо с него. Само, че в делото ти пише, че си я изнасилил анално. Ама то пише, понеже аз с пръста като пипах, с пръста с ръка, и просто с пръста така... Си я разкървавил? Да, малко, съвсем малко. Значи, ти каза, че не си я пипал с пръст, но се оказа, че си бъркал фано с пръст. Не да съм бъркал така направо. А как? Накриво? Просто с пръста така, нали, разтварям да гледам и се правя там. Удоволствието с ръчно и оттам се получи той нещо. Иначе не може, то е малко. Аз той го съобразявам, то ще е разсепено, ако има нещо. Ти изпита ли удоволствие, докато си правеше това? Не е просто удоволствие се направи с ръка. Това е удоволствието. Не, тя те пита дали си свършил. Ами да. И това беше. И това беше? Да. И що я уби? Да не ме издаде. Ти се оплаши на тези дете? Да. Как я уби? Съжалявам много за тази работа, но... Как я уби? Удуши го. Скъпо. Аз там съм завил също документи. Е написано с ръка. С ръка? Да, с дясната ръка. Коя ръка? Дясната. Лесно ли се души 7-годишно момиче? Лесно ли умира? Ами въобще лесно беше. Не мога да кажа, че се е мъчало нещо такова. А ти мъчи ли се? За какво да се мъча? То не е трудно. С голям човек да се бориш. И това е. Ти друг път правил ли си такива неща? Не. Как мога да гарантирам и може да запитате в населението ми място. Аз имах 2 законни жени. И не наведнъж, нали, последователно 2 закони с граждански брак. С първата се живях някъде 8 години и няколко месеца. 8 години пълни. А с втората живях 2 години и 3 месеца. През останалото ми време, през живота ми въобще, откак съм се развил, аз съм се развил от 75-та година. И от тогава до последно, докато вляза в затвора, аз съм ходил с много жени, които имат деца и малки, по-големи, средни, различни. Това може да се докаже напълно. Подобни работи не съм имал. С дете? Да. Подобни работи не съм имал въобще. На гости са ми идвали, тъй, нали, техни деца там на родата, с които живее, защото аз съм живял с жени различно. 6 месеца, 9 месеца, по година и нещо. Най-много до година и половина съм живял с... незаконно, нали? С различни. Обаче
сериозно, аз съм смил някъде такива незаконни неща да запаля нещо, ама над 200-300 броя някъде. Ти обичаш да правиш секс? Обичаш да правиш секс? Обичам просто, нали, това секса си го обичам и просто искам с жена да бъда. Да. Не съм женомразец. И не си педерас? Не съм. Не си? И въобще не съм. И в момента. Обаче в този момент ти се оказваш педофил. Как така се получи да бъдеш педофил? Малките момичета, с какво те привлече Деница? Ти не можеш ли да мастурбираш и без да си търсиш малкото момиче? Можеш ли без малко? Можех, ама имал съм да тегля. Това е. Сега съжалявам милион пъти, обаче... Когато имал си да теглиш? Представи си на момичето какво му е било, какво имаш да теглиш ти. Разбирам, всичко съм осъзнал, обаче вече късно. Просто за нищо си направих била. Ето и е цялата работа. Как така за нищо? Смисъл... Ти си... Значи, гледай сега... за нищо, в смисъл, че... не съм изпитал някакво удоволствие, иначе като с жена или т.н. И зато и го казвам, че за нищо просто, за глупост, просто за една глупост аз постигна тая работа. Ти като я убил, лекна ли ти? Какво почувства като че ме напротив стана, ми седне мъчно ми стана даже. Не, че ме е олекнало. Това не мога да го кажа за олекване. Смисъл, че аз просто седня почувствах вече гузността, обаче свършен факт. Съжалявам. Това е. Имаш ли си за изрод? Смяташ ли, че си изрод? Деянието, което съм извършил, нещо такова е, значи. Получава се такова нещо, обаче не съм бил изрод, иначе в живота си. Иля Илиев говори за деянието, за извършеното, за местопрестъплението. Той е овладял до съвършенство глупавия изказ на системата, която го е наказала, нашата правосъдна система. На него му е неудобно да каже с прости думи това, което е направил, а би трябвало да му е неудобно да извърши онова, което е направил. Това е всеобщото лицемерие, гадните неща, които вършим са срамни за изразяване. Затова пък, примерно, забележете, бай Илия как описва туршията, която е ял малко преди да убие Деница. Там разказът е почти на литературно ниво. Задръжте отвращението си. Историята продължава. Опознайте вашия злодей. След малко продължава.